Здравейте, уважаеми дами и господа! Вие сте с редовния месечен енергиен бюлетин с мен Георги Котев за август 2017 година. Днес няма да разглеждаме отделни събития или случки в рамките на миналия месец август, а ще спреме на най-ключовото събитие, за което ви намекнах в края на миналия бюлетин, а именно новоприятата програма на кабинета Борисов 3 за приоритетите, целите и направленията, по които те ще работят в рамките на мандата на това правителство. И по-специално ще се спрем на, естествено, на раздела енергетика в тази програма, която беше приета в самото начало на месец август и публикувана на интернет страницата на Министерски съвет. Всеки може да я види, да се запознае и да се планира какво може да очаква от това управление. Вие сега ще видите снимка от частта енергетика и по-специално там е подчертан един от главните акценти в целите и намеренията в сектор енергетика, и именно да се продължат дейностите по така нареченото удължаване на проектния ресурс за експлоатация на двата работещи блока в АЕЦ Козлодуй, 5 и 6 блок. Това е изведено като основна цел и намерение на кабинета Борисов. В тази връзка сега ще ви покажа поне три отделни, независими едно от друго твърдения, че така нареченото упражнение мероприятие удължаване ресурса на блокове 5 и 6 отдавна е проведено. За целта са похарчени над 1 милиард и 200 милиона лева, които и до ден днешен АЕЦ Козлодуй изплаща и ще продължава да изплаща до 2021 година. Ние тези пари ги изплащаме през цената на тока, но факта, че ресурсът е удължен, че парите се изплащат, отдавна е забравен и на практика на двата блока в момента се провежда повторно дублиращо мероприятие по удължаване ресурса за тяхната експлоатация. И първата снимка, която ще видите, е от два годишни отчета на самата атомна централа. Годишните отчети от началото на настоящия век и за всяка година ги има на интернет страницата на АЕЦ Козлодуй и всеки желаеш може да ги намери, разгледа, да се запознае, да се убеди, че това, което сега ще видите, е истина и вярно, а именно отчетите са за 2003 и 2005 година и в двата отчета се казва, че тогава провеждащата се модернизация, мащабна, голяма, скъпа модернизация, която се е провела в периода 1998 година-2008 година, в продължение на 10 години, в рамките на които са и тези два годишни отчета, които виждате в момента, всеки един по-отделно от тях твърди, че провежданата модернизация ще позволи удължаване проектния ресурс на двата блока 5 и 6. Такива твърдения има още в няколко годишни отчета. Т.е. самата централа твърди, че на практика ресурса на блокове 5 и 6 е удължен с минимум 15 години, което прибавяне към техния проектен ресурс, ако приемем, че е 30 години, прави гарантирана безопасна експлоатация до 2042 година за 5-ти блок и 2046 година за 6-ти блок. Т.е. в момента не би трябвало да се харчат пари и да се твърди, че се прави нещо свързано с удължаване на нечий проектен ресурс, когато той отдавна вече е бил удължен. Освен това, ще видите сега и снимка от интернет страницата на френския ядрен концерн, държавен, Арева, който е участвал в въпросната модернизация на АЕЦ Козлодуй, проведена, както ви казах, 1998-2008 години. И те на собствената си интернет страница в раздел Сътрудничество с България сами заявяват, че да, работили са заедно с руски компании в рамките на Европейски консорциум, провели са мащабна модернизация на двата блока, в резултат на която на практика живота, проектния ресурс, живота по-просто по-народно казано на двата блока вече е удължен с между 15 до 20 години. И този текст имаше място и стоеше на интернет страницата на Арева в продължение на дълги години до момента, в който
За второто мероприятие, сега в момента провеждащо се и което е приоритет на кабинета Борисов 3, не беше привлечена другата френска, още по-голяма енергийна компания Electricité de France, която в друг нов пак френско-руски консорциум в момента участва в удължаването на удължаването на ресурса на 5 и 6 блок. Но когато стана факт, че ще има ново мероприятие, на практика удължаване на грабежа от АЕЦ Козлодуй, Арева изведнъж реши да си промени текста в своята си интернет страница, т.е. даже не да го промени, а към твърдението, че вече е удължен живота с 15-20 години, те добавиха нови изречения, което гласи, че това мероприятие по удължаването е била добра основа, за да се продължи удължаването. Което е пълен нонсенс, в смисъл абсолютна глупост е, но те нямат скрупули, нямат никакви грижи и на практика в момента върви грабеж на още няколко стоти милиона лева. И вие ще видите коригирания текст на интернет страницата на Рева френската с добавеното изречение. Но освен всичко останало, ще предложа на вашето внимание и една публикация в българския вестник Дневник от месец декември 2003 година, в която статия тогавашният ръководител на процесите по модернизация на 5 и 6 блок дава интервю за вестника и той заявява, че в резултат на провеждащата се тогава модернизация, проектния ресурс на блоковете, той ги нарича реактори, но смисъл е същия, от 40 години ще се удължи с още 15 години. Тоест имаме заявление и на висш чиновник от АЕЦ Козлодуй, който на практика е потвърдил факта, че похарчените пари са отишли за удължаване на живота. Прибавено към 40 годишен проектен ресурс, това вече означава до 52-56 година съответно, за двата блока 5 и 6 вече е гарантирана безопасната и безпроблемна работа. Любопитното е в цялата тази история, че същият господин, който тогава щедро е обещавал пред Дневник, че парите ще отидат по предназначение, на последните парламентарни избори беше поставен на трето място в предизборната листа на политическа партия ГЕРБ от област Враца. Той не можа да премине бариерата и да влезе в парламента, но факт е, че той и в момента ръководи удължаването на удължаването на ресурса на същите блокове, което е приоритет в дейността на кабинета Борисов и в частност на енергийното ведомство. По-интересното стана няколко дни след публикуване на въпросната програма. Аз съвсем случайно в средата на месеца разбрах, че на 15 август министър Теменушка Петкова ще даде нарочна специална пресконференция в сградата на Министерството на енергетиката. И аз съответно реших да отида, да участвам и да задам този въпрос, защо се удължава вече удължен ресурс, къде са отишли онези милиарди, над милиард и 200 милиона лева и обещаните 15 години удължен ресурс, а сега трябва да се удължава нещо вече удължено от една страна. И от друга страна да задам втория въпрос, свързан с АЕЦ Белене, защото в тяхната предизборна кампания и в тяхната предизборна програма и обещания има заложено изречение, кратко ясно, че те ще спазват решение на Министерски съвет, гласувано на заседание от 14 декември 2016 година. На това заседание те гласуват, че ако държавата и да реши да продължи проекта за изграждане на АЕЦ Белене, по никакъв начин няма да участва с ресурс, нито пряко, нито косвено, ще го даде на чуж инвеститор да го доизгради. Но след като спечелиха изборите и дойдоха на власт, министър Петкова ходи по медиите и вече е забравила, че държавата
няма да участва, а твърди, че няма как държавата да не участва с така наречени от нея миноритарен дял. И аз отидохме през конференцията на 15 август в сградата на Министерството на енергетиката. Успях да си задам съответните въпроси. Вие ще видите кадър от въпросната пресконференция, където тя е в компанията на своя заместник министър и на директора на Български енергиен холдинг, при което и на двата въпроса ми беше отговорено с откровени лъжи. По отношение на удължаването ресурса на 5 и 6 блок, тя даде правото за отговор на шефа на Български енергиен холдинг, който по образование и по квалификация е счетоводител, т.е. не инженер, но той ми обяснява, че онази модернизация нямала нищо общо с удължаването на живота на 5 и 6 блок, а те са направили обследване, изследване, разследване и са стигнали до извода, че няма начин да не похарчат едни много стоти милиона лева за сегашното поредно удължаване на този ресурс на двете мощности. При което аз репликирах, че все пак се губят милиарди нещо лева и 15 години, а министърката ми отговори с дуплика, че не, нищо не се губило, но на практика никой не се поинтересува да види тези доказателства и как те съответстват към днешната действителност. От една страна, а от друга страна, по отношение на заявлението, че държавата не може да не участва в изграждането на АЕЦ Белене с миноритарен дял. Аз репликирах госпожа министърката, че това противоречи на решението на Министерски съвет. Решение, което тя е диктувала, тя е гласувала, много добре знае какво пише там, но тя каза, че не, това не противоречи. За да разберете правилно какво означава миноритарен дял за участие в дадено съвместно предприятие, тя го нарича участие чрез апортна вноска. Апортната вноска означава парична или материална вноска от някои от участниците в някакво икономическо съвместно предприятие. А миноритарен дял, много трудно се намира определение в българския тълковен речников интернет-базиран ресурс, заради това аз прибягнах до англоязичен такъв, се оказа, че миноритарен дял означава всичко, което е дял по-малък от мажоритарния. Мажоритарният дял означава половината броя акции от дадено предприятие плюс една акция. Или 50,1% или 50,001%. Тоест всичко, което е по-малко от най-големия дял, който е половината плюс нещо съвсем мъничко, на практика миноритарният дял може да означава до 49,99% от общия дял на предприятието. На практика с половината от общия актив на предприятието би могла да участва държавата, което за да не ни дразни и нас ушите, нарочно го наричат миноритарен дял. Самата министърка твърди, че до сега по проекта са похарчени около 3 милиарда лева, а той би струвал не по-малко от 20 милиарда лева. Преведено това означава, че новото миноритарно участие на страната ни може да достигне до 7 милиарда лева. Какво ще бъде и как ще бъде, ще видим след време. Аз лично залагам, че този проект никога няма да се реализира, но тези приказки и тези откровени лъжи целят единствено и само да ни заблуждават нас, че нещо се прави, а междувременно ще се отклоняват средства, естествено за тези дейности, подготвителни, изследователски, търсещи и не знам какво си, поръчване на ново оборудване, може би неговото съхраняване и какво ли не, за да на практика ще се крадат пари, но ние ток от нова атомна централа никога няма да видим. Но за това ще продължим да говорим и в следващите бюлетини. Цялата история не приключва до тук. Тя ще има продължение, защото междувременно аз реших да проверя дали госпожа министърката има Facebook стена. Оказва се, че тя има такава, тя е доста богата,
почти всички, практически всички нейни медийни изяви там на мига се появяват и щедро се рекламират и се хвали и тя с тях. Но до ден днешен въпросната пресконференция, на която тя изнася приоритетите и целите на ведомството, което ще ръководи за целия 4 годишен мандат, тази пресконференция няма, няма нито една буква, няма нито едно изречение във връзка с това, че тя е провела такова мероприятие, какви са приоритетите, че ще ги следва. Причината да го няма, както записа на пресконференцията, така и описанието на случилото се, е тези два въпроса, които и зададох, на които тя нямаше как да отговори по друг начин, освен да излъже, че няма противоречие с предизборните обещания по отношение на АЕЦ „Белене“ и че не се губят 15-те години и 1 200 000 000 лева за удължения ресурс на БОП 5 и 6. Но понеже за тях това беше изненада, моето участие, задаването на тези въпроси, и на пресконференцията имаше може би над 40 журналисти от всички водещи национални и специализирани медии. Познайте от първия път дали поне една медия е отразила този въпрос или поне един от двата въпроса или двата, да е потърсила цитираните от мен източници, т.е. решението на Министерски съвет за АЕЦ „Белене“, годишните доклади на АЕЦ „Козлодуй“, твърденията на РЕВА, твърдението на ръководителя на дейностите в Козлодуй по отношение на ресурса на 5-6 ИВОВ. Нито една медия не е споменала нито една буква за това, че такива въпроси са зададени, че те си направили труда да проверят тяхната достоверност и това, че на практика госпожа министърката е излагала. За да бъда принуден да не задавам повече такива въпроси и въобще да не се появявам на такива мероприятия, в самия край на месеца, в началото почти вече на следващия месец септември, бяха предприети безпрецедентни нови мерки, които целят да ме сплашат, да ме стреснат, да ме принудат да не се появявам и да не шума повече по тези въпроси, но понеже действията вече преливат в следващия месец, то аз ви обещавам, че през следващия бюлетин, следващия брой на бюлетина, ще има много интересни неща, които да ви разкажа и да ви покажа относно мерките на енергийното лоби, приложени, за да ме стреснат и принудат да се откажа да търся отговорите на тези въпроси. За сега ви благодаря за вниманието и до нови срещи!